един добре познат воблер на всички спинингисти, именно Smith Haluka, но в два цвята, които не се срещат в официалният каталог на японците. Два цвята, които бяха направени специално за Goldfish, за всички риболовци от България, Европа и света, които са наши клиенти. Цветовете са, както смеем да твърдим, интересни и познати, така и до момента не присъстваха в тези специално разцветки в воблерите, които бяха произвеждани от Смит. Двата воблера са с типичните за Халука размери 125 и 145 в S вариант, sinking, потъващи воблери, които съответно в по-малкият размер тежат 15 грама и половина срещу традиционните 21 грама и половина за размер 145S. Този цвят, който кръстихме GOF, съкратено от Goldfish, досещате се, перлено-бял цвят с оранжеви странични ивички, несиметрично разположени по цялата дължина на воблера с розов корем. Ще се опитаме с UV фенерче да нагреем тези линейки, за да видите и вие, че те реагират на светлината, която е в UV спектъра. Следващия цвят, който се нарича Жок, съкратено от Жокер, събира няколко добре познати и много резултатни такива. Не само, разбира се, на тази фирма, а и на много други успешни, които правят примамки за море. Имаме задължителният агресивен жълт гръб, имаме един чудесен розов корем, имаме много реалистични сребристи люспи по цялата дължина и една средна линия на примамката, която изобилства от розови, жълти и сини точки, които сега ще видите, че отново реагират на UV светлина. Чудесни примамки за всички, които са разбрали достоинствата на Smith Haluka и които искат да имат два много силни цвята в своите кутии.